Степенувай тези 5 места, на които да живееш по време на зомби апокалипсис, без да знаеш кое следва. Декатлон. Декатлон е добра локация. В смисъл, може да направиш фитнес, може да направиш кемпинг, ама зомби апокалипсис, нали може да направя оръжия там. Ще може да направя някакви оръжия, да. И ще мога да барикадирам с лодки и с някакви колела и така нататък. Декатлон остана на второ място. Следващото е женски затвор. Той малко Walking Dead vibes. Затвора беше добра локация за оцеляващи от Walking Dead, ама много крипи бе, човек. Четвърто място. Следващото е ламаринен фургон. Пето място. Ужасно. Следващото е морга за домашни любимци. What the fuck? Надявам се, следващото ти да не е по-гадно. Ти, защото съм на трето място от моргата. И на първо място? На първо място става маза в панелка. Стига, бе.